Това е една от много важните притчи, които Исус каза на народа няколко дни преди да бъде разпънат на кръста. Той искаше да подготви своите последователи за времето, когато ще бъде далеч от тях и те ще трябва да изпълнят своето настойничество. Тази притча, господарят преди да замине в далечна страна, раздава имота си на своите слуги. Той им даде таланти, най-голямата парична единица за това време. Един талант се равнява на 10 000 динара. Като си има предвид, че един динар е надницата на един работник, един талант представляваше сериозно богатство. На всеки един от слугите си господаря даде по различен брой таланти според тяхните способности. На един даде 5 таланта, на друг даде 2 таланта, а на трети един талант. Той тръгна и остави сами слугите му да изпълняват задълженията си. Но не всички слуги постъпиха вярно спрямо своя господар. Първите двама веднага започнаха да търгуват с талантите си и ги отвоиха, а третия слуга, вместо да търгува с своя талант, отиде и го закопа в земята. След дълго време, когато господарят се върна, повика слугите си и поиска сметка от тях. Този слуга, който беше получил 5 таланта, каза господарю: ти ми даде 5 таланта и ето аз спечелих още 5. Господарят му каза: хубаво, добър и верен слуга. Над малкото си бил верен, над много ще ти поставя, влез в радостта на господаря си. Приближи се и този, който беше получил 2 таланта и каза: господарю, ти ми даде 2 таланта, ето спечелих още 2. И той получи същата оценка: хубаво, добър и верен слуга. Над малкото си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Тогава се приближи и този, който беше получил 1 талант и каза: господарю, аз те знаех, че си строг човек, жениш където не си сял и събираш където не си пръскал, и като се оплаших, отидох и скрих таланта ти в земята. Ето, имаш своето. Някой може да сметне, че този слуга не е постъпил чак толкова лошо, след като е върнал таланта на своя господар. Той не е го пропилял, например, както будния син, който пропиля имота на баща си. Но въпреки това, вижте колко различна е съдбата на този човек от съдбата на будния син. Този слуга получи строга присъда от своя господар. Той го нарече лукав, в някои преводи зъл, ленив и безполезен слуга. И участта му беше в тъмницата. Защо той получи такава отплата? И защо първите двама бяха похвалени? Тази сутрин ще разгледаме тяхното поведение и ще дадем отговор на тези въпроси. Първо ще помислим защо този слуга зарови своя талант в земята, а не го умножи, както направиха останалите двама. Причината е в отношението му към господаря му. Той считаше своя господар за несправедлив, който жени там, където не е сял, и събира там, където не е пръскал. Но това не беше вярно. Ако беше така, то господарят нямаше да даде на слугите си под богатството си, а щеше само да изисква от тях. Не така обаче направи той. Първо им даде имота си и чак тогава той поиска от слугите си да го увеличат. Днес хората от този свят оправдават своето неверие с Бога с това, че той не е справедлив, щом допуска страданието и злото на земята, но не взимат предвид факта, че точно те са в основата на това зло и че именно те предизвикват с поведението си по-голямата част от страданията и несправедливостта в живота си. Тази притча е лесна за тълкуване, за разлика от други притчи. Господарят е Бог или Исус Христос, може да кажем. Ние призованици сме Неговите слуги. Талантите са онези духовни дарове, които Бог дава на всеки един от нас, за да ги приумножим в живота си. Денят, когато господарят идва за да поиска сметка от слугите си, е денят на страшния съд, когато Бог ще въздаде на всеки според делата му вечен живот, на тези, които с постоянство добри дела търсят слава, почет и безсмъртия, а гняв и негодувание на онези, които не се покоряват на истината и вършат неправда. Нека да обърнем внимание на нещо важно в притчата. Господарят даде пълна свобода на слугите си да решават кога, колко и как да работят. Той за дълъг период от време отсъстваше и не осъществяваше никакъв контрол върху тях, макар че им беше раздал имота си. Нямаше надзиратели, които да ги следят дали работят или не.
или ако ни работят да бъдат принуждавани. Те бяха напълно самостоятелни в това как да постъпват. Аналогично и ние като слуги на Бога сме оставени напълно свободно да избираме как да живеем. Можем да изпълняваме изискванията на Божието Слово, но може да игнорираме Неговите заповеди. Никой не е принуден да върши нещо, което не иска. Имаме право на избор как да прекарваме дните си, като се трудим на Божията нива или като живеем според вървежа на този свят. Имаме на разположение един човешки живот, за съжаление обаче, на който не знаем продължителността му. Както в притчата, слугите не знаеха кога ще се върне господарин, така и ние не знаем кога Бог ще ни вземе при себе си и ще ни потърси сметка. Както слугите дадоха отчет обаче на своя господар за работата си, така и ние ще дадем отчет един ден на Бога за нашия живот. Тогава ние ще бъдем или похвалени с думите «Хубаво, добър и верен слуга, влез в радостта на господаря си», или ще чуем думите на Бога «Хвърлете този безполезен слуга в тъмнината», където ще бъде плач и скърсане с зъби. Разликата между съдбите на верните слуги и безполезния слуга е заради начина, по който те постъпиха с богатството на своя господар. Има нещо важно, което различава коренно първите двама от третия, който закопа таланта си. Те проявиха вярност към своя господар. Верността е много важен елемент във всяка култура. Да си верен на думата си, на това, което си обещал, да си верен на делото, в което си посветил, на приятелите си, да проявяваш съпружеска вярност, да си верен на родината си, да си верен на Бога, това са все прояви на верността, които се ценят с обществото и които издигат човека в нравствено отношение. В секуларизирания свят, в който живеем, тази дума, може би някой не знае, става въпрос за един процес, при който църквата и Бога се така отстраняват от всички институции, например училище, съд и така нататък. Само до преди няколко века най-църквата е доминирала навсякъде, докато сега в последно време виждаме този процес, при който църквата се измества и така се каже, много ни се дава място. Та това е процес, при който хората живеят без Бога на практика, най-лесно казано. Та, в този секуларизиран свят, в който живеем, това понятие се изменя така. Да бъдеш верен на себе си, а не на другите. Днес е модерно хората да казват: бъди такъв какъвто си. Но какъв си ти, ако ти си духовна развалина, ако си непостоянен, изпълнен с пороци, ако нямаш правилна посока в живота си, на кое да си верен? На себишната си природа или на лъжата и хаоса, в който живееш? Верността винаги е свързана с истината. За каква вярност говорим, ако истината отсъства от живота ни? А можем ли да имаме истината без Бога? Ето защо, за да си верен във всичко, трябва да бъдеш на първо място верен на Бога. Тогава ще бъдеш верен и на работодателя си, и на родителите си, и на жена си, и на приятелите си, и на църквата си, и на себе си. Верността представлява съзнателно посвещение на някой или нещо, независимо от всички трудности и обстоятелства. Лесно е да бъдеш християнин, ако няма гонения. Лесно е да бъдеш верен на жена си през медения месец. Лесно е да обичаш приятелите си, ако те възхваляват твоите способности. Лесно е да си верен на работодателя си, ако той ти дава висока заплата и оценява твоите заслуги. Трудно е да си верен, когато дойдат изпитанията, предателствата, изкушенията, съблазните, болестите. Но пък точно тези трудности изпитват най-добре нашата вярност. Апостол Павел пише на филипяните за вярността на Тимотей. Той нарича изпитаната вярност на Тимотей, който ще им изпрати и който се е държал с него като син с баща. Ние имаме примера на Христос, който беше верен на своя отец във всичко. В Евреи 3 глава 1-2 стих четеме: затова, святи братя, участници в небесното призвание, размислете за апостола и първосвещеника, когото ние изповядваме. Исус, който беше верен на този, който го постави, както беше и Моисей в целия негов дом, а неговия дом сме ние. Апостол Павел казва, че това, което се изисква от настойниците, е да бъдат верни. Ние сме настойници на Божиите богатства и тайни. Не е важно колко богатства са ни поверени, а дали сме били верни настойници.
Господаря даде еднаква оценка на този, който беше спечелил двата и на този, който беше спечелил петте таланта. Исус казва, че верният и в най-малкото и в многото е верен, а неверният и в най-малкото и в многото е неверен. Това е въпрос на принцип. Верността е критерият, по който Бог ще разделя хората на спасени и неспасени, т.е. дали са верни или неверни на Словото Му. Анания и Сапфира се провалиха на този изпит, Юда Искариотски също. Не доктрините ще ни спасят, нито дарите, с които служим на Бога, а послушанието на Божието Слово. Авторът на посланието към евреите ни предупреждава: внимавайте, братя, да не би да има в някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог, да не би някой от вас да се закореви чрез измамата на греха. Това е невярност, да отстъпиш от Словото на Бога. Когато това отстъпление е траено, тогава човек се закоравява в греха и това предизвиква Божия гняв. Бог се закле в нива си, че непокорните израиляни няма да влязат в неговата почивка и, както знаем, те измряха в пустинята. От частта на слугата, който зароби таланта си, беше в тъмнината, защото там, където имаше плач и скърцане с зъби. Той доказа своята невярност с действията си, които в случая бяха бездействия и непослушания. Трагедията на неверността е ужасът на вечното наказание. Всеки сам избира участта си. Ние, повярвалите в Бога, искаме да му бъдем верни, защото има благословение за верните. Господарят каза на верните слуги: над малко си бил верен, над много ще ти поставя плес в радостта на господаря си. Наградата за верността е радостта в Господа, общението в Неговото свято присъствие. Бог ни обещава един ден да бъдем царе и свещеници в Неговото царство, управители над народи. Това значи, ще ти поставя над многото. Чрез верността ние израстваме в зрялост. Господарят заповядва да дадат таланта на слугата, който го беше заробил, на този слуга, който вече имаше 10 таланта, и постанови един духовен принцип. На всеки, който има, ще се даде, и той ще има в изобилие, а от този, който няма, ще се отнеме и това, което има. Но не звучи добре за някои хора, но това е духовен принцип. Духовният свят няма уравниловка. Там или има изобилие и благословение, или духовна нищета и проклятия. Всичко зависи от нас. Дали ще бъдем верни или неверни. Ние държим в ръцете си благословението и проклятието. Изборът е наш. Как обаче да се научим да бъдем верни? Първо трябва да признаем и приемем реалността, а тя е, че ние принадлежим на Христос, а не Той на нас. Както слугите принадлежат на Господаря си, така и ние принадлежим на Христос. Ние не сме партньори на Бога, не сме равни на Него, ние сме Негови творения, ние сме Негови слуги. Проблема на много съвременни християни е, че те гледат на Бога като на техен партньор. И когато нещо не им хареса, те му се сърдят и даже се разделят от Него и се отказват от Него. Ние сме зависими от Бога, както слугите от Господаря си. В Деяния 17 глава 24-25 стих апостол Павел казва на атинянете: Бог, който е направил света и всичко, което е в него, като е господар на небето и земята, не обитава в ръкотворни храмове, нито самопотребни служения от човешки ръце, като че ли има нужда от нещо, понеже Той сам дава на всички и живот, и дишане, и всичко. На второ място Бог ни е дал да управляваме Неговите ресурси. Всичко, което притежаваме на тази земя, ни е дарено от Бога. Богатството ни, способностите ни, живота ни е дар от Него. Бог много добре ни познава и ни е дал от своето богатство и слава всичко това, което е потребно за живота и благочестието. От нас се изисква да сме му благодарни и верни за всичко това. Апостол Павел пише на Колосяните, че се труди, като се подвизава според Божията сила, която действа мощно в живота му. Според делът на вярата ни Бог е дал на всеки от нас своята сила за слава на Неговата благодат. Нека да видим обаче в какво се изразява нашия труд за Господа. В притчата слугите търгуваха, но чрез тази притча Исус ни разкрива духовни истини, и трудът, за който се говори в нея, не е физическия духовен. Както знаете, духовният труд не винаги се вижда. Той е труд за Господа, а не за нашето тяло. Исус каза на своите слушатели: работете не за храна, която се разваля,
а за храна, която трае за вечен живот. Пророк Исаия задава въпроса, защо харчите пари за това, което не е хляб, и трудът си за това, което ни насища. Хората винаги са хвърлили много усилия за празни и суетни неща, които не могат да задоволят гладната човешка душа. Те търсят удоволствия, изява и светски брясък, за да получат щастие и удовлетворение. Но то не може да се намери там, където Бог отсъства. Нашият труд за Господа е тясно свързан с нашето спасение. Апостол Павел ни съветва: изработвайте спасението си със страх и трепет, защото Бог е, който според благоволението си действа във вас, да желаете това и да го изработвате. Ние се спасяваме заради Божието благоволение, но това не означава, че не трябва да вършим нищо. Исус казва: Отец ми работи и аз работя. Ние като християни сме призовани да служим на Бога, как което само по себе си представлява труд за Него. Въпросът е каква е нашата работа. 1 Коринтянам 3 глава 12 стих четем: ако някой гради на основата злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама, на всеки работата ще стане явна. Господния ден ще я изяви, понеже тя чрез огън се изпитва. Този, на когото работата, която е градил, ще устои, ще получи награда. А този, на когото работата е сгори, ще претърпи загуба. Апостол Павел ни съветва: всеки нека да изпитва своята работа, защото каквото човек посее, това ще и да пожъне. Защото който сее за плътта си, ще пожъни тление, а който сее за духа, от духа ще пожъни вечен живот. Да не се уморяваме да вършим добро, продължава той, защото ако не се уморяваме, своевременно ще пожъним. В книгата Откровение 20 глава 12 стих четем: това е видението на Йоан евангелист Йоан, който казва: видях мъртвите, големи и малки, да стоят пред престола, и едни книги се разгънаха, разгъна се и друга книга, която е книгата на живота, и мъртвите бяха съдени според делата си по записаното в книгата. Нека не забравяме този важен факт, братя, че един ден ще се отворят книгите и там ще се видят нашите дела. Исус казва: нивите вече са бели, което означава готови за жътва. Който жени, получава заплата и събира плод за вечен живот. Жътвата е изобилна, а работниците са малко. Участници ли сме в жътвата или спим по време на жътвата? Затова, както казва апостол Павел: възлюбени, бъдете твърди, непоколебими и презобилвайте винаги в Господното дело, като знаете, че Господа трудът ви не е напразен. Да се трудим в Господното дело включва, нека да чуете сега за какво става дума, защото много хора, това са една абстракция, това труд за Господа, и смисла, че трудят само пастирите, които получават заплата. Да се трудим в Господното дело включва всички наши усилия и дела, свързани с благочестието и милостта. Устояването във вярата ни, споделянето на благочестието, благовестието с хората, които не познават Бога, всеки стремеж да угодим на Бога и всеки наш порив да вършим добро и да се трудим за Божието царство. Да се молим е работа. Да се молим за другите е труд за Господа. Да живеем живот на святост е труд за Бога. Да отделяме време и средства за Божието дело е също труд, който ще бъде благословен. Да изпълняваме Божията воля е привилегия на всеки, който се труди на Божията нива. Апостол Павел в край на своето послание към римляните поздравява много свети поименно. Това е 16-та глава на негово послание, който ще да няма да го чете сега. Там той поименно споменава много хора, които са се трудили за Господа. Нека един ден и ние да бъдем поздравени от нашия Господ и Спасител Исус Христос за труда, който сме положили за Божието дело. Амин. Бог да ни благослови.